Здравейте, приятели, аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео на Fortnite. Днес ще видите как аз и приятеля ми Бошко, който е най-добър на тази игра, направо ги разбираме. Искам да се извиня за звука, който чувате. Имам временен микрофон, който искаше малко настройка. Обещавам, че следващия път всичко ще е перфектно. Също така, ако искате да гледате още Fortnite, може да праснете по едно харесване, за да разбера, че ви харесва. Освен това, може да се абонирате за канала ми Скамбанка, за да не изпуснете следващото видео. Напълно безплатно е и винаги може да промените решението си. А сега нека да започваме с бомбастичните игри, които направихме. Ей, тук ела. Къде? Ей, дед маркнах. Не ме ех, че от тебе. Ама там може да те убият. Охо. Не! Добре. Какво е? Нок. Бро. Йо-доу-доу-доу-доу. Аз дай да го бя. Аз го ръшкам. На бяла кръв е. Остави ми го, плиз. Окей. Другия. Другия къде е? Аз го оставих на малко. А, дясно, дясно, дясно. Ето го. Да, видях. Браво. Нок. В храстите има едно. Изгубих. Къде? Не знам. Как изглеждаш? Черен. А, още един чувам. Да, Дарт Вейдър. Бягай, Яни! Бягай! Аз ще убия. Аз ще помагам. Ми, явно не. Не можем. Можем да рифнем, ела. Ела. Бро. Давай. Тя играта вече стана страшна, ме. Тя не е забавна, тя стана страшна. Ето го. Идвам. За дървото. О, още един. Да. Лош. Умирам се от запалване. Умрях от запалване. Ще умреш, те не са зле. Не пробвай. О, не. Да отидеш. Запалват го. Там са, там са. Там са, да, виждам. Не, не, край, край. Ай, край. Лефни, лефни. Лефни. И така и не човек?
Да, чух. Е, сега ще го нападна. Нок. Аз не слизам, че... Диви прасета ме гонят. Щам ме запалено и... Не е хубаво. Има още един. Ето го. Де? Добре. Да. Има прайм. Не, аз се знае, че стане така. Аз се знае, че ще презареда и ще намеря по-хубава кофта. И ще пия бикют и след това ще намеря мините. Рандома е там, айде аз такова. Не се заслужава, ще получи царевица. А, получи! Първо царевицата, първо царевица. А, така. Зад мен във храстите. Аз ще стигнем от шерменото. Пак е нещо. Аз винаги падаме и тука. Добре. Ти ли трушиш? Аз. И аз имам такова. То всяка игра го имам. О, човек, човек, човек. Искам да късна някой кило. 18. Браво! Не спамих го по най-добрия начин. Маршмело. Бях на концерта, не? Май. Аз бях. Ти ти вървеш с 60 FPS, предполагам. Да. Та на никой не му е вървял повече. Не ми вървеш с 15. Имам спомен. Браво, аз му надвигиш. Аз ще го убил, остави го. Да, аз съм много добър. Е това най... Е, обичам го правя да... Е така. Убит. Тази свиня ще убия. What? Постана? Я не постана, какво да прави? Е, тука на малко е. Да, правилно. О, снайпер! Помощ! Къде? На една сграда отгоре, на една сграда отгоре, внимавай. А, видял го, да. Е, целия маначе. Имам хил. Ох, ярла. Чакай. Оле-ле. Аз го разсейвам. Стелема със снайпер. Лама. Давай да убием. Не бе, нали имаш хилове? Добре, спокойно.
това е много гадено. Просто бягай. Ох, не, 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 а, спрях се без да искам. Ето го, идва. Внимавай. Ами, чувам, да. А, къде? О, не, той е добър. Знаеш ли кога, не сме падали ти от тет? О, да. Там ще падаме ти от тет. Айде, айде. Добре, започваме с пистолет. А, така, изчакам. Изненада. Другият отгоре. А не, айде. Не, отгоре. Айде. Сам ще се гръне. О, не. 29. Пумп. Човек. Нищо. Добре съм. Ох, ох, ох. Боли, боли. Къде? Ох, помощ. Браво, браво. Къде? Браво. Сега виж каква е стратегията на това. Как би излязъл тук? Ох! И сега натискаш R2. А, не R2, а Fire. Чум някой да стреля. Да. О, да. То за нас имал човек. Да. О, тук един бот идва, ама един отзад стреля. Двама стреля, да внимавай. Един човек, двама. Това ми хареса. Човек. Тука. При мен. Китаец. Японец, китаец. Ох, какво се случва тук? Ето, вземи камека. Айде! Убит. Ако да взема тази Dragon Breath, да се притеснявам дали да я взема. По-скоро не. Към уния деца с тухли. Ей там, да. Че ти се щит взех само. Е, добре. Ама, ние май сме дул с тях, само... Да. Другото остана. Охо. Стрелят много към нас. Ясно съм. Ето ги. Да, видях. Те ни сплитват. Ох.
нацелени. Убити. Браво. Това беше последната ни игра, така че ако сте стигнали до тук, мисля, че сега е момента да ме последвате в Instagram и TikTok, където се старая да качам редовно. В Instagram гоним 1000 последователи, а в TikTok 200, 300, абе колкото повече, толкова по-щастлив ще бъда. Да, колко са? 1, 2. Еми 2. Благодаря ви, че гледахте, аз бях Яни, чао-чао и до следващия път.